Vleak, gledaj, ko stran, še kva macka. Vej, daj. Banka je taka žena човек и бих правил всичко така, разбираш. Ако няма човек. Ари действай, ай действай. Подай действай, маня. Мислиш, че си няма приятел или какво? Какъв приятел си има човек? Действай, маня. Какво му ти се, що ме сама човек? Значи си няма приятел. Да, чака приятеля с... Глупости, глупости, излязло се. Момичето просто си слуша музика, релаксна в парк. Такива яки момичета не стоят без приятели, човек само ще се изгоря. Ляко, моля ти се, пристани. Стига се живял сам, човек. Живееш някаква черна дупка. Действай. Няма си приятел. Отивай. Знаеш какво, маняк? Какво? Е, сега ще отида да ти докажа, че си има приятел. Надъхан ли си? Да, надъхан съм. Ай, на баси, че си няма. Тос пак, баси. Дей сега. Здрасти. Здрасти. Аз съм Филип. Сузи, приятел. И на мен. Абе, Сузи, стоя и се чудя, какво прави толкова красиво момичкото тебе само тук? Ми нищо, чакам. Сигурно чакаш приятеля си? Не, чакам майка ми. Ами, тогава къде е приятелят ти? Нямам си приятел. Моля? Това е хубаво. Това е много хубаво. Скоро ли се развихте? Не, аз никога не съм си имала приятел. Аха. И как така? Ами, мама не ми дава. Как така не ти дава мама? Да не си на 15? Не, на 14 съм. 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 14 съм. 14 съм. Ти ми помогнеш ли с домашното? Сузи! А, мама. Хайде да тръгвай, маме. Чао. Банка. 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 С педофили не разговарям. Скъпи приятели, имаме новина. Стартираме дарителска сметка на Типично. Цялата информация за дарителски сметки може да откриете в описанието под клипа.